Асеновата крепост е средновековно укрепление, разположено на скалистите хълм край Асеновград. Известна е с живописната си гледка и добре запазената църква Света Богородица в от 13 век. Крепостта е свързана с цар Иван Асен II и е използвана за защита на важния път към Родопите. Днес тя е културен паметник и любима дестинация за туристи и фотографи. Историческия музей в Асеновград разкрива богатото минало на региона от древността до съвременността. В него могат да се видят артефакти от тракийската, римската и византийската епоха, както и предмети от бита, оръжия и културни ценности от Възраждането. Музеят е чудесно място за всеки, който иска да познае историята на града и Антологическият музей в Асеновград е уникален за България. Той предоставя над 30 000 фосил животни, живели преди милиони години, включително мастодонти, саблезъби тигри и древни носозорози. Музеят е научен център, но е достъпен за широка публика, предлагащо образователни турове, които разказват за древната фауна на Балканите. Дравската къща в Асеновград представлява традиционния български бит и култура от 19 век. Възстановената сграда съхранява интериора на типична възрожденска къща с мебели, носии, домакински съдове и предмети от ежедневието на предците ни. Място носи уют и история и отличен начин да се потопиш в духа на стария Асеновград. Разсени за края Асеновград е любимо място за отдих и любов и пикник сред природата. Намира се на няколко километра от града е обграден с зелени хълмове и гори. През уикендите там се събират местни туристи за разходка, спорт или просто почивка край водата. Подходящ за снимки, особено през залез или много добро време.